О, какво си ти? Ела тук! Штоинг! Штоинг! Добре, това ще е огръмна. Бум! Реперио, не заек. Окей, не знае какво става, обаче погледнете тук. Ай! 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 Не! Не! Това не ми харесва! Не, не, не! Дами и господа, здравейте и добре дошли в това ново видео. Днес ще играем Survive the Iceland. Една нова игра за мен. Всъщност нямам идея колко нова е. Всъщност, indeed. Но, хей, нека видим за какво става въпрос. Играта е безплатна, линк е в описанието, както винаги всичко. Ей, в игра сме. Имаме хубава колипка, която между другото беше и сега на лоудинг скрина. Каква е идеална колипка? Та между другото, това според мен е нещо като рафт, само че е рафт на земята и тук имаме някакви работи, окей, с е крафтим, окей. Тук имаме вода, това е добре, имаме някакви начални ресурси за разлика от рафт. И освен това, ние имаме дом за разлика от рафт. И планини направени от желязо. Holy moly, какви са тези железни планини? Това пеко ми трябва бакър, желязо, поне знаем къде да го намерям, ето там. И между другото смисъл, тая игра толкова много прилича на рафт, изобщо графиките, изобщо начин на самото осветление, самите механики, самото движение, не знам. Много ми прилича на рафт. Имаме мисо, имаме месо ето тук отвън, това е интересно. И всъщност водата ми е в инвентара, тук отстрани са работите, добре. В този контейнер имаме още месо. Така че имаме някаква храна, имаме вода. И предполагам трябва да съберем ресурси за да правим нещо. Така че нека приберем някакво храчета, някакво шипки. Штоинг, штоинг, штоинг. И... О, какво е това? Камик. Нека те взема, камик. Не знам за какво ще ми трябваш камик, но предполагам за нещо важно. О, има... Бачвя? Тук... Дано да има виньо в тези бачвя. Но често каза се съмнявам. Предполагам ни трябва кирка за да ги отворим или някакъв лост. Нека не всъщност какво може да правим. Та имаме лък, имаме stone spear, имаме стрели, имаме stone axe. Аха, добре, това е fiber, това е sticks и stone. Това значи, че може да си направим брадва. Нека направим една брадва. Штоинкс, вече имаме брадве. И предполагам ще ни трябва и пикакс, нека видим дали може да си направим и пикакс. Добре, трябват ни още пръчки за пикакс, така че нека ги съберем. Как те затварям? Аха, трябва да цъкнем нещо, нали? О-оу! Не, това не ми харесва! Още от сега ще пих играта, сериозно. Добре, не мога да го затворя това нещо. How do I close you, my friend? Моля. Not enough items, добре, искам да цъкна cancel. Уау, сериозно? Сериозно? Тук още си рестартирах играта и нямам сейф. Отлично. Отлично изпълнение. Играта ми харесва още от сега. Имаме те бъчви пръснати навсякъде. Те буквално са навсякъде. Тук има една бъчва, там има една бъчва, горе има една бъчва, долу има една бъчва. Нека си съберем малко повече харачета. За да не оставяме така неподготвени, защото крафтинг менюто може да крашне. О, о, яйца. Ммм, комто папа. Имаме яйчица, може да си ги сварим. Ще си направим една хубава протеинова закуска. Та, нямам идея между другото какво е това, дали е остров. За сега не ми прилича на остров. О, не, вече ми прилича на остров. Holy moly. Добре, това е доста голям остров. С доста грамадни планини. И това е какво? Гигантски камик. Това да не е някаква руда. Може да е някаква руда. Предполагам ни трябва кирка, за да го разровим малко. О, само не ми казва, че става вечер. Не искам да става вечер. О, не става вечер. Добре. Нека се запътим обратно към нашата прекрасна къщичка. Защото... Трябва да си направим факли нещо, предполагам. И тук не съм сигурен дали има някакви животни зверове. Също като при рафт. О, какво си ти? Ела тук! Штоинг! Штоинг! Това е заек ли? Ела тук, заек! Добре. Пръснахме този заек. Добре, какво взехме? Взехме ледър, взехме всякакви неща. И това е всичко, което ни даде горкия заек. Той даже ни го даде в турбички, всичко опаковано, и ние го прободохме с това нещо. Познайте, играта е крашна. Точно така, защо пък да не крашне играта? И естествено си загубих всичкия прогрес. И да нямам между другото как се сейва. Какво е това?
А, да, айтем, стои инвентори. Добре, това няма го натискам. Това предполагам какво ще стане. Няма смисъл просто да го натискаме. Поне нека разгледаме играта и да се опитаме да оценим по-нормалния начин, защото ние не сме чойтери. И сега нека съберем тук всички храчета наоколо. И сега нямам заек, нали? 9! 9! Това е много, много тъпо. Добре, нека да се върнем ето тук и да видим какво можем да направим. You died. Нека да се опитаме да крафнем нещо. Штоинг. Брат 2. Штоинг. Пикакс. Аха, трябват ми още съчки. Добре, нека съберем останалите съчки. И между другото, тук се стъмва толкова бързо. Какво подявалите става тук? Още яйца. Не би ги отказал за нищо на света. Оп. Чух нещо странно. Окей, нека се преберем ето тук. Да затворим вратата и да направим други неща. Като например това фърнес, трябват ми wooden planks. А wooden planks правя ето така. А не, всъщност ми трябва лог. Аха, значи всичко е навързано, ти да видиш. Добре, това е добре между другото. И сега ще се преместя тази братва кирка ето тук. Не, не мога да направя така. О, чудесно, не мога да повярвам. Добре, нека се преместим и водата, да вземем също така малко храна от тези тук. И мисля, че започваме да правим някакъв прогрес. Добре. Докато все още е светло навън, нека се опитаме да отсечем едно дърво. Ще правим е така штоинг, штоинг, штоинг. Охо, ето, супер, взехме някакви логове. Добре, нека се преберем вкъщи и да се опитаме да направим wooden planks. Та, за тази печка ми трябват колко? 4 wooden planks. Добре, нека направим 4 wooden planks и сега може да направим печка, нали? Штоинг, ето така. Добре, къде и как слагаме тази печка? Предполагам, тя ще ни трябва за някаква руда или нещо от сорта. Оп, моля те, завъртя някак си. Аха, с скрол я въртя, окей. Това е яко. Добре, те ще те изплъкам точно ето тук. Штоинг, за да може да ни топлиш. И вече си имаме печка. И следващото нещо, което искам да направя е торч. За торча ми трябва фет. Видях, че премалко, когато убихме онзи заек, ни даде някакъв фет, но проблемът в момента е, че аз не виждам зайци. И това е малко лошо. И между другото, сега моля ли отворя тази бъчва? По някакъв начин? Добре, ще пробвам с брадва. И даде нещо. Добре, имаме някакви неща. Имаме Iron Ore. Добре, нека се върнем вкъщи. Събрахме някакви неща. Слънцето стои на едно място, това е добре. И разбрахме, че бъчвите се отварят с брадва или с кирка, или в комбинация от двете, с много много харгасване. Нека съберем ето тази бъчва тук. Нека харгасаме ето тази бъчва. Хубавото между другото е, че айтъмите нямат дюрабилити, което е най-саво. И ще вземем ето тази бъчва. О, какво е нова там? Това не ми харесва. Това май е вълк. Това май наистина е вълк. Може ли го пробудием? Да се пробваме ли с спиера? Да му направим едно бот. Ела тук, уей! Къде си? Къде избяга? Той е изчезна. Той е изчезна някъде. А. Добре. Има вълк, няма вълк. Добре, нека се затворим вратата. Штоинг. И между другото, нещо, което ми стана интересно, има ли нещо друго, което може да се направя? Добре, тук има workbench, предполагам. То е за някакви блокове. Ой, ой, какво става? Нямам вода. Нямам вода. Пи вода, пи вода. Бързо, бързо. Не искам да умра. За малко. Може да стане много зле самото нещо. Добре, ако направим така, може да смелтнем нещо. Бре, това е Iron Ore. Имаме яйца, имаме камък, имаме лог. Добре, имаме някакви неща. Имаме и сурово месо. Добре, знаете ли какво? Нека да стопим малко желязо, за да видим какво ще направим с това желязо. Трябва, сериозно, трябва да спаме и така на самата печка. Seems legit. Просто е така, трябва да стоим цял ден и да си кликаме разни работи на самата печка. А, не, всъщност, вау, аз съм ретард, това е автоматично. Вау, сериозно. Добре.
Явно е автоматично, самото нещо. И сега, ако цъкнете тук на Workbench, какви работи не трябва? Трябват ни лут планкове, нека направим общо 8 лут планка. И друго, какво ми трябва? Мисля, че имаме всичко необходимо. Нека направим Workbench. Штоинк! Да го сложим в инвентара си. Ето така. И да видим какво може да правим с ето този Workbench. Ще го сложа ето тук до леглото някъде. Ако мога го отцеля в инвентара си. Аха. Ето. Ще направим ето така. Штоинк! Добре, нека го направим горе-долу право. Така и горе-долу право. Штоинк, вече имаме Workbench. И сега, какво може да правим ето тук? Уууу, имаме пушкало! Уууу, пушкало, найс! Моля ли се направя пушкало? Имаме разни брони. Уууу, това е много яко между другото. Но проблема е, че все още не може да се направя торч. Торч е важен, трябва ми фет. Това значи, че трябва да убием нещо. И за целата, нека се правим да се направим пушкало. Ето така, штоинк и си имаме пушкало. Ще те сложим место тук, добро старо пушкало и... Уу, за патроните ми трябва Iron Ingot. Добре, еме пушка на без патрони. Нека ми поне как изглежда. Изглежда яко между другото. Изглежда яко и се надявам да е useful. Но за целта ми трябват патрони. Нека видим къде се намира най-близката бъчва. За да може да я оберем набързо. Набързо. Мисля, че тук горе някъде обаче бъчва. И между другото, да, ето е там. Ще е хубаво да си направим малко брони, тъй като не зная, ако дойде някой звяр, може да се случат лоши неща. И да тичкаме обратно към дома, към нашата малка спретната къщурка, ето там, това бунгало. Това между другото, моля го изкопая по някакъв начин. Това предполагам дава желязо, нека видим. Ако го нахарга сами, дали ще даде нещо. О, да. Ууу, даде камък и желязо. Добре, това е добре да се знае. Поне имаме достъп до желязо. И сега, за да направим патрони, трябва да смелтнем още айрановица. Нека направим именно това. Добре, айрана трябва да го кликам всеки път. Или не, всъщност трябва да го наслагаме тук и то си го отбравя всеки път, ясно. И в момента даже може да се отдалеча от самата печка, да си оставим да смелтне. И през това време, нека видим за... Оп, оп, вода! I need water! Водица! Водица! Хубава водица! Трябва да пием малко водичка. Е така, да си я напълним до край. Да хапнем малко месо и да си презаредим месото. Штоинк! Вече нашето желязо би трябвало да се е смелтнало. Добре, нека видим как стои въпроса. Да, имаме 11 желязо. Това е супер. Предполагам вече може да си направим патрони. Нека видим как става това. Да, трябва да ни по 5 желязо за... Колко патрона всъщност е това? За 10 патрона, 10-5 желязо. Добре, seems legit. Имаме и лък, имаме всякакви такива неща, които ще разгледаме евентуално. Затова не трябва кожа, за бронята не трябва кожа. Добре, това значи, че трябва да излезем навън и да полуваме. Не знам защо самата игра е толкова тъмна. При условие, че пече слънце, това не би трябвало да е чак толкова тъмно. И особено когато стане вечер, тук става пълна... Добре, това ще е огромна. Бум! Риперион е за ек. Съжалявам, но ми трябва твоите животински продукти. Това между другото е много слад. Бък-цак! Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Добре, нека не се... Нека не стреляме пак. Нека не стреляме пак. Искам да намеря някакъв вълк. Да видя дали мога да гръбна вълка. Това ще е яко. Тук някъде имаше нещо като вълк, някакво такова животно. Животно, нека го видим къде е това животно. Дали е тук наоколо. Аз вече съм безстрашен ловец. Окей, не знае какво става, обаче погледнете тук. С този остров са пръснати камъни, бъчви и яйца. И зайци от време на време, които пратичкват и биват тежко гръмнати с тази гето пушкаля. Но, интересно ме между другото. Какво може да... Открием тук. Дали има някакви по-едри животни? Това би било интересно като битка. Примерно някаква мечка, ако има. Да я треснем едно хубаво. Да я треснем мечката. А, ето го! Бяга! Това е вълк! Това е вълк! Трябва да го стигнем. I want you, вълк! Къде си? Добре, мисля, че избяга някъде. А, ето го! У! Ай! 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 Не! Не! Това не ми харесва! Не! У! Добре.
това не трябваше да става точно така, но вземе някакви работи от него. Добре, как се мискликнах пушката? Смисъл, малко го пребих с чука, а.к.а. с брадвата, обаче няма проблем. Защото сме живи сега и имаме работи от вълк. Но сега искам да си намеря къщата. Нашето добро старо бунгало. Оп, още един заек. Штоинг! Ам едно заек. Айей! Ето го, моето къщи. Най-после го намерих. Ле-ле-ле. Обикалях бая между другото. Бях стигнал почти до тези планини, но тогава си казах, окей, нашата къща беше някъде между... Двете била някъде, някъде ето тук, в някаква долина и си пообикавах стабилно сигурно 10-тина минутки. И през това време, между другото, убих още някакво зайка, вече имаме доста фет, имаме кожи, така че нека се опитаме да си направим някакви брони, някакви дрехи. Та, може да направим лер хелмет, който изглежда между другото много яко. И за това не трябва 5 ледър. Добре, нека го направим и другото нещо, което пред това може да се направим са бутуши. Има и гащи, но те са бая скъпи. Добре, нека се направим и бутуши. Каска и бутуши. Штоинг! Които между другото идея нямам как слагаме точно. Предполагам, трябва да ги сложа в инвентара си и после да ги цъкна нещо. Нека им дали номера става така. В момента съм къде някакво зомби. Добре, как по дяволите слагам бронята? Сериозно? Вау. Идея нямам между другото как по дяволите слагам бронята? What? Чувствам се изкамазен. Но между другото нека си направим торчовица, която между другото ще не е изключително нужна. Цъкнем тук Штоинг, крафт. Вече имаме една торчовица. О, това е 10 пъти по-добре. Добре, вече свети. Ох, вече може да виждаме нещо в тази игра. Не може да бъде. Не знам между другото как се правят другите неща. Трябват ни малко честове, такива неща. О, има хаус блюпринт. О, това е нещо, което ще разгледаме в следващия епизод. Това е яко между другото. Пред това може да се правят различни къщи. Това ще е много яко. Да си направим друга къща. Да ми експерт, това мисля да бъде всичко от днешния епизод на Survive the Iceland. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите, препреснете лайк бутона. Ако искате още от тази хубава игричка, която между другото има потенциал. Честно казвам, има потенциал. Това е най-изключително проста безплатна игричка, която е яка. Това ще бъде всичко от днес. До следващия път. Чао!